И така, ето виждате как си личи оградата, зидът. Ето тук. Ето. Ето я и камбанарията. Ето виждате кръста железният отгоре. Понякога, когато спадаше язовир Огоста, той се виждаше. Само кръста железния. Съм виждал снимки. Отидем да видим. Значи отблизко са доста големички. А нещо. Ето виждате. Първи път, когато идвах, беше доста по-здраво. Виждате стенописите, да си гледам аз в краката, че ето виждате стенописи. Разни изображения. Това кон ли е, човек ли е? Нещо като извънземно. По-добре да не минавам отдолу, па баса да вземе да се срути тая камбанария. Я да мина отстрани аз по-добре. И продължавам обаче да си гледам краката. И така, ето ай черквата. Така. Е, това е входа, може би. Някога тук се е влизал. И не знам какво е това. Тук има доста трева на там. Да. Ето виждате. Чакай сега да премина някак си тук с тази тревичка. Ето. Вижте за какво става въпрос. Тук отгоре някакво растение. Ето тук също има разни изображения. Ето това тук, тази част. Няма какво да се вижда тук. Да минем. Да видим все пак. А тук всичко е покрътено. А не вземе да падне нещо. Че никой даже, я вижте тук някаква дупка, нещо е. Копано ли е? Копано е тук. Дали от иманяри? Възможно от иманяри, да. Доста е дълбока дупката. Така, връщаме се. Ама и аз тръгнах ненадейно, в мене нямам нищо. Никакво сечиво, нищо. Друг път тръгвам подготвен, сега тръгнах неподготвен. Може да влезем да видим. И тук също има изображения. Ето. Оп. Това много щърче. Те много. Да ги разкараме малко. Охо. Леле. Вижте. Е там. Има нещо като отар. Доста обраснало.
Първият път не беше така, беше поизчистен. Даже имаше икони. Гледам сега. Са се поизтрили. Между другото, не знам, покрив няма. Ето виждате. Да влезнам по средата и баш това да се захупи. Това е страшно. Ето виждате. Надписи разни. Иконите са поизчезнали. Даже почти ги няма. Имаше си икони така изографени. Ето виждате какво представлява някогашната черква. Между другото, тук се усеща много енергийно поле. Да, даже има и ехо. Направо имам чувство, че все едно тук имаш връзка с Господа. Истина се чувства много енергийно тук. Вижте, настръхнах. Представете си нощно време. Представете си нощеска. Тук има разни ниши. Да, наистина се чувства огромна енергия тук. Не знам. Но аз мисля да е там нещо. Има пресни цветя. Идва ли са хора? И така аз излизам от тук. И така това беше черквата, камбанарията с железният кръст отгоре. Показах ви. Там има някакви гробове, сигурно на свещеници разни. Няма да се катеря за там. Ето ги. И така, приятели. Ето ми и мен. Ами, сам съм. Напоследък, сигурно повечето пъти ще бъда сам, ще ви снимам, ще ви показвам. Язовира. Ето там зад хълма ми е и колата. И така. До чуване, приятели. Това беше.